Настрой сетивата си на вълната на приключението и влез в лабиринта на несвършеното минало. Очаквате близки срещи от социалистическия вид. Хора, съдби, ритуали, табута, образи и артефакти. Очакват да бъдат открити от теб в едно уникално пътуване. Ще бъдеш поставен пред трудни избори, но не се бой от демоните. Дай обещание и изпълни нормата. Докосни се до мускула на труженика. Пресуши сълзата на комсомолката. Вкуси забранени от партията плод и понеси своята отговорност. Извърши революцията в себе си. Постсоциалистически театър Лабиринт на Ателия Пластелин. Мястото и часът се узнават при предварителното записване. От 2 до 14 октомври 2018. Сега или никога.